Моята вяра, че утре ще бъде живота по-хубав, живота по-мъдър. Никола Вапцаров. 9 вариации на тема Възкръсналата вяра с пролог, епилог и епиграф. Защо пък не? В мечтите няма цензура. Мечтите греят в синкава прозрачност, но по-добре е да подгониш вятъра, отколкото да седнеш и да плачеш. Никола Йонков Вапцаров. Пролог. Откърмен в пазвите на Пирин, изгушен в митовете на поет, израства с песните Никола, соколът на Вапцаровия род. Примамва го морето властно, калява нежната душа, и ето го, стажант на Дунава, прохожда в Русе смелата мечта. Тук някога е флот създаден, от тук започва дълъг път. Морякът тръгва своя кораб на нови времена Колумб. Какво дари му приказни Пирине, с какво тъй младостта му укрили, да се издигна вярата му тъй високо над погледа на нашите мечти. Първа вариация. И ето, че остана след погромите, тъй както сам и в стиховете си го писа. Като окъсана корица от буквара с риба, издание 1840. За бъдещето да си помечтаеш, тъй много ти се искаше тогава, че като малките деца от края ти страниците почна да разтваряш. Втора вариация. Имала майка, имала син, хубав бил, млад бил и волен, раснал, над него синеял Пирин, с мури и камъни голи. Майка Никола Вапцаров. Самотен клюнна птица утренно раздра мъглата сива и разнесе глътка свежест. Лъч слънце, къщче, синева, простор в натюрморт от камък, сенки черни. Самотен крясък горе ме зове в свят утопия и в бъдеще незримо. Там на орловите криле ще се издигна пак над всичко пошло, гнило. И на орлицата плът от плътта ще дам, за да политне още по-високо. Енергията и с кръвта ще паля, знам, докато кацне на дърво с плод от злато. През кладенец дълбок ще се провра, ще влезна в двора с къщицата стара, ламята в дън земя прокудил и дошъл да върна щастие на хората.
без вяра. Трета вариация. Но ето, да кажем, вие вземете колко пшеничено зърно от моята вяра. Вяра Никола Вапцаров. Ограбваха ни методично, без пощада. Ограбваха доверие, копнеж. Ограбваха мечтите, радостта ни. Ограбваха човешкото в нас. Останаха ни тръни по ръцете, протегнати да уловят звезди. Остана само пръст в душата черна, напукана от мъка, от беди. В нея днес ще хвърля зрънце вяра, ще бдя над него с молитва да кълни. Ще правя водосвет, ще чакам до премала, но ще си върнем той, което си дължим. Пак с щедри пръсти обич ще дарявам и няма да съм бедна, тъжна и сама. Отворена душата ще приема пулсациите нежни на света. Четвърта вариация. Не, сега не отива поезия. И да искаш, не можеш да изпя. Никола Вапцаров. Разтърква очи в леглото ми утрото, на чуждата улица, в моя сив дом. В огнището пепел, а въглите прежда, изпредена в бдение каделя от блян. Изплитам си плетка от делнични грижи, а нишката тънка се къса, боли. Разплита се бримка от опнати нерви и парваме слово до черно гори. Гори ме копнежът ти, див по звездите. Изгаряме порив, романтика в труд. Души ме светът, пак клетка без изход. Очите ни в мрака, пак жадно блестят. Ще смогна ли с всички надежди покройка сама да съшия в деня съвършен? Ще смогна ли с възли моряшки пак здраво да свържа два края, разделени в мен? Хвърлете изгарящи думи в огнището, потънало в пепел, забрава и студ, и въздухът свеж с вълността ще целуне горещият спомен, изплувал и в друг, и огън ще лумне. Той видимо чудо, дарило и с разум човека в нощта, и памет, и съвест, две сестри ще събуди, и ярък ще грейне в дома ни денят. Пета вариация. Пролет бяла, моя бяла пролет. Никола Вапцаров.
Издебвам времето зад някой ъгъл, възкачвам го и го пришпорвам в галоп. А то лети над блянове, илюзии, потънали в забрава, покрити с плесен, с еснавски прах. И аз се нося с него сред бледи изгреви и залез страшен, с душа отворено небе. В ръцете си държа поводи идеали. Пришпорвам го с стремена мечти. Къде ще стигна и какво ще видя? Живот, какво направил бих за теб? На пролетта пред вестника да бъда искам, или от коня ме свали. Шеста вариация. Миг след грабежа ще бъда разнищен. И още по-ясно. И още по-право. Миг след грабежа ще бъда аз нищо. Вяра Никола Вапцаров. Земя за земя заменям поете. Земя за земя. Тази чуждата, която родите, стас, за която мечта. Пролет за пролет заменям поете. Пролет за пролетта. Твоята с люляка, бялата, волната, с новата, спарена в дупка озон. Спомен за спомен заменям поете. Спомен за помен. Спомен за другаря, верен и честен. Спомен за предателя в мен. Сън за съня си заменям поете. Сън за съня. Твоя будния с бляна детински, с моя скования в стрес и в срам. Вяра за вярност заменям поете. Вяра за верността. Твоята с бронята здрава в гърдите, с моята задушена в сковани уста. Живот за живота заменям поете. Живота си за живота твой. Твоят бурният, който загуби, с моя безликия мрачен конвой. Свят за света аз заменям поете. Свят за света. Този жестокият, който родите, с този, за който умря.
Седма вариация. Повзри се в живота и ето ти Ботев. И ето ти цяла поема. Ботев. Никола Вапцаров. С живота бил отдавна в двубой, но гениално го живял. И през нощта не сънища с парфюм, а стихове редял. Живота всъщност той не би могъл да не обича, да пише стихове, да работи и да се бори. За него бил е начинът да диша. Пял, не допял си още песента в зенит. Куршум я взел на мушката в мишената на лятото. Жетварките подели високо песента, а мъката изтичала в ниското. Така пак в лято, подир 6 лета, прегърнал мъничкият син един баща. Днес Пирин, паметник на мъдростта, е тук. В морето черното е гробът на надеждата моряшка. В земята под Балкана той вярата си закопа и с любов светът му се отплаши. Осма вариация. Голям пътешественик, татковото, ще станеш. Бързо се яви на света. Спомен на Бойка Вапцарова, 1 януари 1936 година. Милият ударник щеше да ми стане той. Ударник! Разделата на съкрушения баща с единственото му дете на 1 август 1936 година. Никола Вапцаров. Тогава аз ще имам син. Ще бъде 20 годишен. Ще бъда стар. Ще бъда много стар. Никола Вапцаров. Прехвърлих хребета на твоите Христовите години, но никога не изкачих върха завет. На него там сте Ботев, Яворов, Вапцаров. Дъхът ми секва пред безсмъртието на поет. Духът ви ми обсебва и душата празна укрепва, омъдрява, полита с лекота, а 3 куршума, витлеемски 3 комети, пронизват мрака в ера 3 от Христа и ние кръжим след сенките ви светли над мъртвите и неродените деца. Деца на гении, борци и ударници и поети с завета да ги заменим сега. Девета вариация. Борбата, както казват, е епична.
14 часа, 23 юли 1942 година. Никола Вапцаров. Във времето ти пак ще бъдеш с нас, поете наш, защото те обичаме. А мъката ви, неописаната, знам, отново в пространството ще скита и ще напомня в бял акцентен стих, а не в клишета жълти от история прастара на хората от бъдното, от поста наш, че вие храбро сте се борили. Антени, кабели, канали, сателити трептят в ефира. Будна е нощта. Светът е малък, в зеница синя мига, оплетен в мрежи от средата на века. А мисълта ми, будна, все те дири да те открие тук и там, навред. Светът днес, казус нерушиме, енергията му взривява се без ред. Къде си днес, тъй разнолик тогава, интелигент, работник и артист? Влезни във времето ни дигиталното, със земната мечта, вселенската, с достоинство в мир. Епиграф. Направи ти за него всичко. Зато седничък, многолик живот. И в бурята днес ти пак си личност и няма власт със силата да те убие. Русе, 20 век. Лилия Кирилова Линкова.